Nintendo 3DS, PlayStation Vita и Wii U бяха уникални платформи за игри, пуснати в началото на 2010 година, всяка от които предлагаше различни преживявания, функции и силни страни. Ето едно сравнение: освобождаване и позициониране. Nintendo 3DS, пуснат през 2011 година, той се фокусира върху ръчно игрово изживяване с 3D визуализации и уникален софтуер. Nintendo го позиционира като наследник на DS, с обратна съвместимост. PlayStation Vita, пуснат през 2011 година в Япония и в началото на 2012 година на други места, това беше опитът на Sony за високопроизводително ръчно гейминг и изживяване, с хардуер, по-близък до домашна конзола по мощност и графична прецизност. Wii U, издаден през 2012 година, той беше продължението на Nintendo на Wii, предлагайки хибридно изживяване със своя контролер геймпад, което позволява уникални опции за игра и игра извън телевизора. Хардуер и мощност. 3DS, използвани двойни екрани, като горният екран поддържа автостереоскопични 3D визуализации, не са необходими очила, а долният екран е сензорен. Хардуерната мощност беше скромна, но оптимизирана за неговата уникална библиотека. Vita имаше 5-инчов OLED екран, LCD в по-късните модели, двойни аналогови стикове, 4-ядрен процесор и беше много по-мощен от 3DS, поблизо до PlayStation 3. Предлагаше изживяване, близко до конзолата на ръчно устройство. Wii U използва персонализиран триядрен процесор с отделен графичен процесор. Макар и с недостатъчна мощност в сравнение с PlayStation 4 и Xbox One, той предлага HD графика и уникалния геймпад с 6,2-инчов сензорен екран за вторичен геймплей. Контроли и функции. 3DS включва CirclePad, аналогов плъзгач, DPAD и сензорен екран с възможности за жироскоп. Двойните екрани позволиха на разработчиците да правят иновации от две гледни точки. Vita, осигурени двойни аналогови стикове, капацитивен сензорен екран, заден сензорен панел и сензори за движение SAX-AXIS. Тези опции позволиха набор от възможности за управление, от традиционни игри до взаимодействия. Базирани на докосване, Wii U геймпад предлага двойни аналогови стикове, сензорен екран и контроли за движение, с поддръжка на Wii дистанционни и Pro контролери. Геймпад позволява игра на два екрана или игра извън телевизора. Библиотека с игри. 3DS, известен с огромна библиотека от ексклузивни продукти на Nintendo, като Super Mario 3D Land, Animal Crossing, New Leaf, The Legend of Zelda, A Link Between Worlds, и sилна поддръжка от JRPG и независими игри. Vita, въпреки че започна с AAA заглавия като Uncharted, Golden Abyss и KILLZONE, Mercenaries, по-късно се превърна в платформа за независими игри и японски RPG, Persona 4 Golden, Danganronpa. Липсата на подкрепа от Sony доведе до по-малко издания с голям бюджет. Wii U имаше силна библиотека от ексклузиви като Super Mario 3D World, Splatoon, Mario Kart 8 и The Legend of Zelda, Wind Waker HD. Въпреки това се бори с поддръжката на трети страни и ограничената библиотека в сравнение с PS4 Xbox One. Уникални характеристики. 3DS, автостереоскопичен 3D екран, по избор, STR и TPASS за локален обмен на данни и обратна съвместимост с DS игри. Vita, дистанционна игра с PS4, функция за кръстосано запазване с PS3 PS4 и превъзходна графика за джобно устройство. Wii U, игра извън телевизора чрез геймпад, асиметричен мултиплеер, използване на геймпад и телевизионен екран едновременно, и обратна съвместимост с Wii игри. Продажби и наследство. 3DS, продадени над 75 милиона единици, постигайки успех с богата библиотека и популярни ексклузиви. Поддържаше се от Nintendo, докато Switch не го замени като хибрид. Vita, продадени са около 1,5-1,6 милиона единици. Неговата нишова привлекателност го поддържаше жив в Япония и с поддръжка от независими трети страни, но Sony бързо се насочи към PS4, Wii U, продадени са около 13,5 милиона бройки, превръщайки се в една от най-малко успешните конзоли на Nintendo. Неговите концепции обаче вдъхновиха хибридния дизайн на Nintendo Switch. Присъда: всяка система има своите силни страни. 3DS, най-доброто за класически изживявания на Nintendo и 3D ръчни игри. Vita, страхотно за висококачествени ръчни игри, особено за JRPG и независими игри. Wii U,
перфектен за феновете на домашната конзола Nintendo, които търсят уникални игри и изживявания. Макар че сега до голяма степен са засенчени от Switch.